Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Петко Илиев повдига темата за опазването на околната среда и Формула 1, начина на работа на формулата в този променящ се свят. Дали пък тя не е застрашена, едва ли не вече, като съществуване от всички рестрикции, които се взимат по отношение на намаляването на въглеродните емисии и всичко останало. Значи в един от последните ни брова, мисля, че в края на миналата година, ние бяхме изнесли точната информация за това какво е замърсяването, което предизвика Формула 1. Колко по-ниски са стойностите в сравнение с много други спортни дисциплини, колкото и странно да изглежда това. Самите състезания всъщност не замърсяват кой знае колко, да не кажа наистина с някакви символични цифри. Да, окей, това са двигатели с вътрешно горене, но те са изключително ефективни. Над 50% вече е топлинната ефективност на моторите във формулата. В същото време по-голямо е замърсяването от транспорта на Формула 1. Примерно самолетите, с които се транспортират екипите от едно състезание до друго състезание, броя на пътниците, които пътуват за Формула 1 от гледна точка на екипи, на публика, ако щете, ако всичко това го калкулирате, да, то образува някаква сериозна цифра, но тя съвсем не е толкова голяма, колкото примерно една олимпиада или едно световно първенство по футбол. Просто не помня в момента данните, но наистина в списанието ги има конкретно написани. Що се отнася до това за бъдеще, как точно ще се развива спорта, аз мисля, че също конкретно сме го описвали. Аз правих един материал преди доста време, може би около година, за това как, примерно, Пади Лоу работи по разработването на синтетичните горива с много малък въглероден отпечатък, при положение, че самото гориво се получава, извличайки въглероден диоксид от атмосферата, т.е. много повече въглероден диоксид получаваш в сравнение с това, което след това евентуално автомобил изразходва и така нататък и така нататък. Формула 1 се развива категорично в тази посока. Знаете, че правилата за промените в задвижните системи след 2025 година, за 26-та нататък, 27-ма, вече ще бъдат такива, че реално ще има въглеродно-неутрални горива или горива с минимални емисии, а примерно електрическата част ще бъде много по-важна, ако сега са 160 конски сили, примерно, които се добавят от електрическата енергия, примерно, ако пак са 1000 конски сили формулите, ще бъде 500 на 500, нещо подобно, ще се случи. Така че формулата в тази посока върви много, много ясно, целенасочено и все по-избистрена е цялата политика. Там вече участват хора, виждате и от други компании, групата Volkswagen, не само групата Stellantis, където са Fiat, Chrysler, Peugeot, Opel и така нататък, респективно Ferrari, Daimler с Mercedes и всички останали. Постепенно всичко това ще се промени. Тук вече връзваме и втората част от въпроса ви, как компания за енергийна напитка газирана може да постигне тези резултати. И всъщност газираната напитка само финансира всички тези технически звена, които се изграждат, които сега работят с Honda, които постепенно може би ще почнат да работят с Audi Sport, ще да видим в крайна сметка. А иначе откъде идват печалбите на Red Bull? Идват от това, че продукта, който те предлагат като себестойност, мисля, че всички знаят, че той съвсем не е толкова скъп спрямо цената, на която се предлага. Тъсенето огромно в света и с изключителния маркетинг на Матешиц, аз мисля, че той е един от гениите на 20-ти век, според мен, в чисто бизнес отношение, защото такива напитки има хиляди, знаете, те се развиват все повече и повече, но Red Bull е Red Bull и успяват да генерират едни огромни средства, с които да финансират и скачания от стратосферата и какви ли не други дейности и отбора във Формула 1, като имайте предвид и друго, все пак отбора във Формула 1 отдавна не изразходва толкова големи средства на Red Bull, колкото беше в миналото. Още в епохата, когато работеха с Renault, те получаваха много пари примерно от Infiniti и започнаха да получават от други спонсори. В момента основният им спонсор Oracle примерно дава нещо от порядка на 100 милиона. Honda до миналата година им даваха 100 милиона. Сега при положение, че бюджетът е 140 милиона, те ако взима 100 милиона или 50 милиона дори от основния си спонсор на сезон, бюджета лесно се връзва, взимаш и едни добри пари от класирането си в шампионата за предходната година от ФОМ, който генерира един огромен, в крайна сметка, ресурс в края на всеки сезон, защото гледаемостта е изключително висока и знаете, че отборите, ако
приблизително приходите възлизат на около 2 милиарда, отборите взимат около 70% от тия пари и ги разпределят помежду си. Така че Red Bull като отбор, Алфа Таури респективно, всъщност имат едно добро финансиране и далеч извън продажбата на продуктите на Red Bull. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.